най-богатият футболист беше оставен без клуб. Файк Болкия е роднина на султана на Бруней и се смята, че има условие от 20 милиарда паунда. Болкия се раздели с тайландския си отбор Чунемори. Крилото е родено в Лос-Анджелис, но започва кариерата си в Англия. След това той се премества в Лестър, но напуска Англия и подписва в Маритимо през 2020 година. Въпреки това той не успя да се утвърди в португалския отбор и се присъедини към Чунгури през 2021 година. Въпреки това, заради контузията, той изигра само 29 мача, в които вкара 2 гола. Благодаря ви, Чунгури, за последните 2 сезона. Драма във втория Бундеслига, първата и втората изгубена, хиляди Хамбург изминаха 700 км, за да подкрепят своето THROWD обекти, фен на вентилатор и бунтове спряха съвпадение.